Четвърти смъртен случай на учител, заразен с коронавирус. 49-годишна преподавателка в Севлиево е изгубила битката с болестта. Още за това сега Мартин Георгиев. Мартин, е към теб. Точно така, поредна тъжна новина за учителското съсловие. 49-годишната Айлин Байрактарова, 20-годишен стаж преподавател по английски език в училището зад мен, загуби битката с COVID-19. Тя е поступила в местната болница с положителен PCR тест и с симптоми в събота. Нямало е усложнения. Вчера е починал внезапно. Реакцията на директора и коментарът на лекарите. Вижте. Тя винаги беше усмихната. Никога не се съдеше никой, с колегите. Просто колегите бяха така шокирани. И децата дори винаги добре мене. Никога не съм чул обидна дума към някой колега да се обърне нещо да каже, да се ядосна на някого и за нещо друго. Нормално е някой път човек така да се изкара. Сравнително винаги спокойно. Съжалявам. Жената имаше доказан коронавирус с всички съпътстващи усложнения, които вървят при този вид заболяване. Още повече, че тя имаше наднормено тегло, диабет, хипертония, т.е. придружаващи заболявания, които утежниха клиничната картина. И в така интерес на истината, до последно тя беше в добра кондиция, нямаше признаци за влошаване на заболяването, т.е. движеше се в едни приемливи граници, както жизнени показатели, така и общото състояние, контактна, адекватна, без респираторен проблем. Сериозен, имаше известно затруднение в дишането, но компенсирахме с кислородоподаване и за съжаление смъртта настъпи внезапно. Учителката има едно дете, 12-годишно момиче. Училището зад мен е най-голямото в област Габрово с около 1000 ученици. Поради този факт и факта, че още 5 преподаватели с положителен PCR тест в дистанционна форма на обучение преминаха вече учениците между 5 и 7 клас, освен средношколците. Присъствено остават само тези от 1 до 4 клас. Мартин Георгиев, пряко от Севлиево. Благодаря.